Рядко може да видите в продажба 4-стаен апартамент в панелна сграда с 3 напълно самостоятелни спални. Намираме се в дневната, на първи етаж, квартал Дружба. Както може да забележите, имаме и самостоятелен вход. Това пространство може да се облагороди доста приятно. Функционираща камина и 22 квадратни метра светлоизползваема площ. Широк коридор, достатъчно голяма кухня от над 11 квадратни метра, напълно самостоятелна, 5 непреходни помещения. 2 санитарни възела, това е самостоятелната тоалетна, на гърба се намира мокрото помещение и сега преминаваме към трите спални. Започваме от най-малката, от 13 квадрата светла площ, следващата е 14 квадратни метра и най-голямата е с площ от 15 квадратни метра, като към нея имаме и тераса. Знам, че за много от вас този имот представлява интерес, затова вместо да се колебаете, вземете телефона, обадете ми се. Аз, Йордан Божилов и Денира Холмс, сме на разположение за вас.